Здравейте, казвам се Александра Христоскова, на 27 години. Имам опит пред камера, говоря английски език и разбирам малко италиански. Харесва ми да експериментирам с нови неща и смятам, че влизането в различни роли ще ми се получи. Като малка съм ходила на вокална група, танцувала съм латино и народни танци, играла съм волейбол и баскетбол. Обичам разходките сред природата, както и да посещавам различни дестинации. Обожавам конете и конната езда. Често ми се случва да ме сравняват с известна личност или да припознаят свой близък в мое лице. За мен ще бъде удоволствие да бъда част от вашия проект. Благодаря!